Здравейте! Събрали сме се тук с господин Баберков, с Куман Топчийски и Николай от Карлово, за да разясниме дали е вярна новината, която Възраждане разпространява, че са постигнали успех с референдума в Карлово и че това е нещо необичайно, бомба, фалшива новина, която е поредната лъжлива такава, каквито те обикновено си служат и която се подема от всички социални медии, добре платени такива и в Карлово, и в София, и навсякъде, с която се опитва да заблуджат за пореден път обществеността. Нека да разбереме каква е истината. Господин Баберков. Здравейте от мен. Цялата истина е всъщност доста проста, но все пак изисква малко обяснение, тъй като е свързана с дати и с цифри. Всичко започва на 25 октомври, когато нашата местна структура в лицето на господин Куман Топчийски разбира, че всъщност има докладна записка, която цели одобряване на техническо задание за изработване на подробен устройствен план, там където ще бъде евентуално новия завод за барут в Карлово. Съответно, тъй като ние сме партия, която не цели извличането на партиен дивиденд за нас, а искаме просто да свършим работа, решаваме, че можем да направим две неща. Първо, да се свържем с общински съветници и да им предложим те да направят това, което имат като законови правомощия, именно да инициират обществено обсъждане чрез събирането на минимум 1/3 от техните гласове или 11 подписа, чрез което те да предложат на Общински съвет Карлово да се проведе такова обсъждане. Успяваме да го направим, събираме подписите на няколко опозиционни в местния парламент партии, в лицето на БСП, Възраждане, Заедно за силна община и Ние идваме. Чрез тях се инициира въпросната докладна точка в дневния ред и всъщност се гласува дали да бъде направено въпросното обществено обсъждане. Тъй като мнозинството го отхвърля, ние след това решаваме, че за да не продължаваме отново да създаваме напрежение между партиите, ще използваме едно местно НПО в лицето на Сдружение Родолюбци за Карлово и неговия председател Николай Димитров. Използвайки въпросното сдружение, целта е да обединим тези партии, за да не слагаме надпис величие, а да го направим, както казах, единствено и само за хората. На сесията на 30 октомври на Общинския съвет ние успяхме да съберем около 500-600 подписа от граждани, които всъщност вече искаха да се инициира провеждането на местен референдум. Тук е важно да кажем, че ние търсим гласа на хората, да се проведе референдум и те да кажат искат ли или не искат да има такъв референдум и такъв завод, а не дали са против или за него. Съответно, това, което се случва е, че на 5 ноември ние входираме докладна записка, входираме документ в общината, в който всъщност оповестява създаването на инициатива